Здравейте, мили хора! Вече и аз съм под моята коледна елха и днес се вълнувам последната ми коледна фотосесия в студио, която е букната. В следващите дни смятам да си почивам, да си направя собствена коледна фотосесия с семейството и се надявам през идната година да почнем да правим с вас все повече интересни фотосесии, не само празнични, но и по всякакви поводи. Аз ви желая чудесни, пълни с обич празници, които да изпълните с много емоция, с много приключения и да си пожелаете нещо, което наистина искате за себе си. И весели празници! Чао! До скоро! Забравих нещо. Забравих да ви благодаря за това, че ми се доверихте да запечатам вашите страхотни моменти, вашите празнични усмивки. И да, благодаря ви за доверието, за всичките приятни емоции, които ми донесохте. Надявам се да е било взаимно и отново ще ви очаквам пред обектива си. Този път, чао!